Знаете ли коя е любимата книга на едни други животни? На комарите. Излязала нов хит, любимата книга на комарите, ще пирувам с кръвта ти. На нашия следващ видеогост, Деси Дилгарян, талантливата писателка, освен на комарите и на хората, ще им стане това любима книга. Между другото, това е много интересен на жанр, еротичен трилър. Иначе Деси се изявява в фентази жанра, но сега ще покаже таланта си и в сферата на еротиката. Нека да видим какво има да ни каже Деси Дилгарян. Как започна твоята история? Започнах да пиша още като ученичка и всъщност моята история за преобразена фентази трилогията, която е мой дебютен роман. Нейната история на повече от 20 години. Започнах да пиша след като гледах около 10-12 пъти интервю с вампир. След това обаче реших, че тя не е достойна да види бял свят, че ще си остане за лично ползване. И много години минаха, когато си върнах отново към писането. Какво искаш да кажеш с това? Ще пирувам с кръвта ти. Звучи много страшно. Заглавието е провокация. Първо, защото провокативен е и жанра. Тук говорим за еротичен трилър, нещо, което е изключително рядко, не само в България, изобщо като жанр по света. И за да предизвикам себе си и читателите, трябваше ми наистина заглавие, което да грабва окото и да плаши. Признавам се, че исках да оплаша предварително читателя преди физически да посегне към тази книга. Исках всички, които ще се докоснат до моето творчество, да бъдат подготвени. Какво ще научим от тази книга? Действието се развива след 60 години. Това е една антиутопична история. Описала съм една история, която аз съм си я представила многократно, сънувала съм. Едно бъдеще, което има по-скоро негативни оценки, но самата история, тя е една любов, една невъзможна любов, но все пак в края на романа тези чувства се появяват, но пътя до там е доста трънлив и на места доста кървав. Каква е твоята лична история? Къде срещна ти твоята половинка? Моята половинка я срещнах в една обява за асистентка и бях тогава студентка и реших, че трябва да си намеря някаква интересна работа и съвсем случайно попаднах на обява за асистентка за илюзионист. И си казах, защо пък не? Моя съпруг, който все още не ми беше съпруг, ме хареса и решихме да пробваме как ще стоя на сцена. И още с първата илюзия той каза: взимам те. Правихме доста представления, имахме даже съвместни представления с Астор. Добре, не те ли било страх, че може да ти отрежат главата или нещо да се случи по време на някой фокус? Имаше моменти, в които при някои илюзии като асистентка се носи някакъв риск на ранявания, на синявания. Имало е. И си спомням за един такъв случай. Няма да влизам в детайли. Най-неприятното беше тогава, че аз всъщност бях бременна с моя син в третия месец. И когато разбраха, че съм наранена и трябваше обаче да изляза и това да не си личи, това беше едно от най-големите предизвикателства, което ми се беше случило на сцената. Как една жена може да постига мечтите си и да бъде успешна? Аз съм го постигнала вече. Намерила съм баланса между професионалния си живот, между хобитата, които далеч не е само писането. Разбира се, грижата за децата и всичко това, защото за разлика от мъжете, ние жените трябва наистина да бъдем мултифункционални, за да можем да се справиме с всичко, което ни предстои в ежедневието и да намерим начини да си доставим удоволствие. Мила Деси, спокойно, Мария Антуанета и без да бъде асистент на иллюзионист е загубила главата, така че никой не е застрахован срещу подобно нещо. Относно темата за това, кога една жена може да се чувства щастлива и успешна, според мен, както и при мъжа, зависи от това в какъв период се намираш, какво си извличаш щастието. И сега с чувство за хумор бих дал за пример моята любима Ива, която вчера зададох въпроса как си, слънчице, какво се случва, и тя ми написа: изкъпах се, изрязах си ногтите, на върха на щастието съм. Защото да поясна, ние имаме малко дете, тя няма никакво свободно време. А онази вечер гледахме един много хубав филм, много силно ви го препоръчвам, Обществото на снега. Това е по действителен случай. Говорили сме за един уругвайски отбор по ръгби, чийто самолет се разбива в Андите. Да. И те, за да оцелеят, стават канибали, изяждат труповете на мъртвите си другари. Изключително тежък, драматичен филм. Накрая Ива плаче. Аз казвах: пиленце, тъжно ти е за хората ли? Не, Софи ни остави да изгледаме цял филм. Не е тъжно за канибалите, че убиват приятелите си,
ами за бебето. Така, да, че... така е. Наистина в различните етапи от живота всеки се чувства щастлив поради различни причини. Успех на тази нова книга. Напоследък прави впечатление, че много популярен става този жанр антиутопия. Явно хората са така ужасени от технологичното и не само обществено развитие на света и се тревожат за това какво ще се случи в бъдеще. Но аз искам сега да пожелая на добър час и на филма Чума. Снощи беше премиерата. Новия филм на Иван Владимиров. Говорили сме за него, представили сме го. Така сценария направен от Боян Биолчев по така мотиви от творбата на Йовков. Един филм за победата на любовта. Свежен Младенов, Владислав Прелезов са в централните роли на премиерата. Много хора са се събрали. Яна Маринова, Станислав Тодоров, Роги, режисьора. И всички определят филма като една симбиоза между старото българско кино и един нов поглед към класиката изобщо. Чудесна музика, великолепен актьорски състав, така че успех на Чума, който вече тръгва по екраните. Успех, да, наистина. Успех. Много ме яд, че не можах да отида вчера да го гледам. Имах представление в театъра, но със сигурност ще коригирам тази грешка. Още уикенда предполагам. Много български филм. Да. Да, така, да, веднага след рекламата си имам и гости, рапъра играта, неговата половинка Мариана идват при нас да си поговорим. След това стават капитани и в Куиза. Супер.